В деня на дълбока скръб и неизмерима загуба, когато думите не достигат, а болката е голяма, до вас стои екипът на траурна агенция "Последна почит" с човечност, съпричастност и професионализъм. Вече повече от 26 години ние сме до семействата в трудните моменти на раздяла. Траурна агенция "Последна почит" предлага пълно траурно обслужване от първия момент на загубата до прощалната церемония и почитането на паметта. Разполагаме с модерни, надежни катафалки, съобразени с съвременните изисквания и нужди. Предоставяме помощ при оформяне на цялата документация, транспорт в страната, изработка на некролози, венци и траурна стока. В нашия нов траурен дом в град Асеновград ще откриете просторна зала за поклонение, подходяща за по-големи церемонии. Залата за поклонение е създадена с мисъл и комфорта на близките. Пространството е оборудвано със съвременна озвучителна система, възможност за прожектиране на снимки или видеа и климатизация за целогодишно удобство. Индивидуални зали, поклонение за близки прощални ритуали, интимни, дискретни и тихи. Изложбена зала за ковчези с разнообразие от модели и възможност за избор спрямо предпочитания и бюджет. Агенция "Последна почит" със своя партньор CNC Stone разполага със собствена фабрика за камено-делски услуги, където изработва паметници от мрамор и гранит, както за нашите клиенти, така и за колеги от бранша. С внимание към детайла създаваме паметници, които остават във времето. В траурния дом се намира и специално изградена зала за помен и ресторант, подходяща за панахиди, годишнини и други възпоменателни събития. Разполагаме с оборудвана кухня и опитен екип, който поема цялата организация с грижа и уважение. "Последна почит" е до вас в трудните моменти, с 2 офиса в Асеновград и още един в град Пловдив, за да сме максимално близо до вашите нужди. Ние не просто организираме церемонии, ние помагаме да изпратите своя любим човек с достойнство, тишина и любов. Траурна агенция "Последна почит", професионализъм и подкрепа, когато най-много е нужна.